после. Да. Айде. Какво прави? Да си играем? Айде. Айде да вечеряме. Изстави мечо, имам още много работа. Гладния. Айде. Коренчето ми е гладно. Добре, спираш да се движиш, говориш нещо, за да можем да го хванем. И аз да го запиша и ядем. И ядем после. Ясно ли? Айде. Да, мамо, гладно съм. Това ли ще ми кажеш? Мамо, гладна съм. Без да мърдаш. Само платям глава. Ето, достатъчно. Стига мърдала, де. Айде, че хава са видео излишно. Казвай. Аз много съм гладна. Айде, казвай. Аз ще ям баница и мляко. Ще ядеш баница? Не клати глава, отговаря. Да, А мляко? да, С лъжица ли? да. А я кажи, в кое училище ще ходиш? Първи, Първи клас. В кое училище? втори ям. Престани да мърдаш. Добре. Втори клас ще бъда. Нали? Няма да си втори клас, кажеш си втори клас. Кой клас си? Първи. А, така, първи. И какво ще учите? Ще играем, ще учим букви. Буква А се пише ало. Буква Б се пише бяло. Буква П се пише гара. Буква Б се пише гара. Азбуката вече знаем. И курта с отца сияем. Буквите охадоя. Носата ветлина. А как беше у нас за първи клас? Без да мърдаш. За клас ли? Нали имаш една песен за първи клас? А, да. Буква аз пиша. Не. Аз съм вече първи клас. А, да, учи. Ей, приятел, да запеем тази весел, да. Нека всеки да научи. Да. Скоро ще сме първи клас. Всички на детската градина. Те се грижат с любов за нас. Тук играе и се учи. Скоро ще се първи клас. Към. Е, приятел, да запеем хъпям. Тази весела. Нека всеки към да научи. Скоро ще сме първи клас. Всички детската градина грижат се с любов за нас. Тук играем и се учим. Скоро ще сме първи клас. Хей, приятел, да запеем тази весела. Нека всеки да научи. Скоро ще сме първи клас. Стига. И аз за меца. Бързо. И приключваме. Айде. И даш ли? Не, ще вечераме. Да, и после ми даш. Айде, че ми изтича време. Станала на нашата меца на всички добра. Охи, си наклава. Добре, чуете? Меца, своята мечица. Си баба пече. Скоро да бял. Не мърдай. Не да говоря. Меца си не говоря. Гледай напред. Гледай напред. Само като и да ме. Чем се? Сетих се. Не мърдай, де! Виктория! Само искам да дига всички гора да забравя. Чакайте се. Фукнала едната. Фукнала ето да другото се бира. Трябва да се бава и да кажа. А, да. Мет с пантофи обута. Да. Айде. Не съм пантофи
Казах ти да не мърдаш ли го? Трябваш ли чистичко се час ли това? Ей, Калач, рано ми будиш деца. Как беше? Ей, Калвачо, от вчера. От вчера. Рано ми будиш. Мислех си да те намеря. Мислех си да ме. А момчета за трипки, дълго играли, синичките ходили на сход, пускали тъмно. Точи, защо през колата кукучи, обен соски. И мак, време за ядене стана. Няма мама мецан, няма ни хрушка и джанк. Още полегне на син. Ех, заедно за не спърс. Де срачата пати. Крясното чудра, приемите, но да попитам и още е спате ли бурята с нощ. После решил да мине, назър в лагер от мене.